Thank you.
на Nokia много притеснително, че виж си което ред беше. Айде на начало заедно с мене. Да? Готови? Раз, два. Thank you.
за да може да се събереме другия път, 15-20 минути и аз сте готова. Разбирате? Готови? Не са на точното място и в
Двата инструмента, да речем първи, втори, дълго, като се съпоставят, вместо да звучи унисон, звучат фалшиво. Ясно ли е това? Така. Същите тези неща ги има публикувани в... Знаете вече го качвам в моя сайт. Отдолу на всеки един ще има адреса. Може да отворите страницата и да използвате директно там, без да се спадат клипове и да се използва това нещо. Ако някой се загуби ще има, същото място има и ще има вътре, така че може да ги отпечатате си и ги изтеглите от там. Така, сега за демонстрация на колегите, да изфириме заедно.